Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е Владислав Панев от Демократична България. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Панев, какво значи късаме отношения с Русия след изявлението и на Митрофанова, след срещата вчера в Външно министерство? Ами, Русия ни обяви за неприятелска държава, кога в началото на войната в Украина. Така, може би, последните 10 години води така агресивна хибридна кампания. България, чиято цел е да сине доверието в обществената система, системата на обществени отношения в страната, да сине доверието към Европейския съюз, към НАТО, към нашите съюзници. И да ни гледат като троянски кон ли? Не, те гледат България като слабо звено от веригата, може би заедно с още няколко държави от бившия социалистически блок, може би не само. С идеята да точно така да имат влияние в самия Европейски съюз, да ерозират доверието в него, всъщност да ерозират въобще силата на Европейския съюз на международната сцена. Какво означава обаче това късне на дипломатическите отношения? Каква цена ще платим ние? Трябваше ли да се направи по този начин? Защото тук говорим за 70 дипломати и служители. Не мога да коментирам начина. Не съм специалист по външно-политически отношения. До какво може да доведе? Естествено, последиците могат да бъдат и по-тежки, могат да бъдат и чисто символични. Ако се спре петрол, ето във вашата тема веднага ви хвърлям. Ако се спре петрол, мисля, че така рафинерията Лукойл Нефтохим може да работи предимно на чуждестранен петрол. Може да мине на чуждо гориво. Въпреки техните уверения, че е невъзможно. Не, техните уверения са, че трябва поне 10-20-30% от петрола да бъде руски или с качеството на руския. Изисква време и така нататък. Изисква време, много вероятно да има неприятни последици, ако това спе, но се надявам да не се стига до там. В крайна сметка ние бяхме на една качка от налагане на петролно ембарго в Русия, ние самите, преди един месец. Въпреки късането на дипломатическите отношения, се надявате да не се спре петрол за България. Правилно ли ви разбрах? Основа на просперитета на всяка една държава е да търгува активно с колкото се може повече свои търговски партньори. Така че спирането на търговията с когото и да било, естествено е неприятен момент, който има отражение върху икономиката. Особено пък с държава, която е основен вносител в България на суровини, енергийни ресурси. Това не е приятно, но в случая не е и като с природния газ, където бързо трябваше да намерим диверсификация и да направим тази диверсификация. Сега ще говорим и за това, но за да изчерпаме темата с Руската федерация, имало ли доклади на ДАНС? Защото вашият партньор от БСП, госпожа Нинова, твърди, че трябва да се анулира тази нота. Не знам дали е имало доклади от ДАНС, що се отнася до анулацията. Нали бяхте на това засекретено заседание? Там да, не разбрахте ли? Няма как да изнасям информация от него. Колкото до анулирането на нотата, има си закони в държавата. Ако те не са спазени, съответно нотата е била незаконна, тогава може да се пристъпи към такова действие. Но ако наистина, според мен, нали, информационната война наистина е тежка и ние твърдя за сърцата и умовете на българските граждани. Ние трябва да я спечелим. И ако цената на това е изгонване на 70 руски дипломати, окей. Трябва ли да отстъпим крачка назад? Пак за казвам, това настояват от БСП, пък ви искате да правите нов кабинет в рамките на 47-то народно събрание. Това е въпрос към службите, към Министерски съвет. Няма как да отговоря, като нищо те са действали правомерно. Така, възможно ли е някой да не си е свършил работата? В България ли? Винаги е възможно някой да не се е свършил работата. И да се е действало неправомерно, защото чухме в вчерашния ден от госпожа Нинова да се президента да уволни шефа на ДАНС, да уволни пък премиерът в оставка, заместник външният министър. Вие имате ли пълно доверие на българските тайни служби? Аз кое не съм имал, нали? Така че като нищо се е действало и неправомерно и в този случай. Ето това звучи страшно, ако нямаме доверие на българските тайни служби, как са работили те. Това е големия проблем в момента в България. Липсата на доверие въобще на обществото към институциите. Това трябва да го адресираме и да го променим през следващите години, ако искаме България да бъде пълноценна държава. Господин Панев, възможен ли е нов кабинет в рамките на това 47-то народно събрание с премиер-министър Асен Василев? Вие имате ли някакви желания за постове? Водено ли е разговори с вас за постове?
Знаехте ли предварително за номинацията? Вижте колко много въпроси. Да, сега само трябва да ги запомня. Възможен е кабинет, естествено, с Асен Василев, но за това трябва да се положат нужните усилия от всички страни, които ще подкрепят такъв депутат, за да се излъчат и 121 депутата, които поне, които го подкрепят, но за да има смисъл от такъв кабинет, трябва да има ясни цели и резултати, които да гони за... Те са фиксирали 6 месеца. Окей, мога да се съгласи с този срок. Тук говорим за един експертен кабинет. Така ли разбрахте и вие? Дали е експертен или политически, важното е какви резултати ще постигне в крайна сметка до края на годината. Защото, нали, даже лицата може да са на втори план. А програмата, която я видях по медиите преди час-два, мисля, че е така добра. Ние, естествено, имаме и своите точки, които можем да допълним и които смятаме, че са изключително важни. На първо място, може би, енергийната диверсификация. И това, нали, което се случва и с доставките и на газ, и на петрол, и въобще с развитието на ВЕИ сектора като антитеза на зависимостта ни от, от фосилни горива, от природен газ, от Русия, от петрол и така нататък. Така че това е изключително важна тема, върху която може да работи и Народното събрание, и изпълнителната власт. Стига да се намерят тези липсващи хора. И знаете, трудно се управлява с 121 души. Точно. Естествено, че се управлява трудно, особено когато ни предстоят и така избор на нови членове на Висшия съдебен съвет, където мнозинството вече е 2/3. И там не ми се струва възможно. Въпреки че има, и евентуално имаме не амбиции. Лошо мнозинство в Народното събрание, но по вижда теми. Се, че по определени теми, по които има консенсус, се постига мнозинство. Сега съм малко обезпокоен от гласуването на бюджета в четвъртък и то от бърните ръкопляскания в края на деня, на тежкия ден. Тъй като ако всички депутати са супер съгласни с раздутия бюджет, с милиард отгоре... Той не ли предизборен? Дайте да си кажем наистина сега с вас. Предизборен според някой. Ние бяхме доста пестеливи от Демократична България в предложенията си за нови разходи, защото така оценяваме, че ситуацията е много динамична и както в момента можем да смятаме, че да очакваме повече бюджетни приходи, така и палачинката много бързо може да се обърне. Не само по отношение на Русия и войната, но по отношение на повишаването на лихвите и съответно евентуално намаляване на инфлацията, което пък би намалило приходите по ДДС. Бурните ръкопляскания и съгласието в целия парламент, че трябва да се харчи повече, оставят, нали, в опозиция кой да накоплатеца. В крайна сметка, защото той ще плаща сметката за това голямо съгласие в... и този консенсус само в парламента, само, че трябва да... За да се харесат те, политическите партии на избирателите. На съответните избиратели на всяка от партиите. Изглежда. И за това, нали, приехме разходи с около милиард повече от първоначално планираното в актуализацията. Само да мина актуализацията на бюджета. Да, която беше полезна в много части. Нали. Повишаването на пенсиите е важно, тъй като хората на, така, на възраст имат проблеми в момента с разходите си, докато заради високата инфлация и то на потребителски продукти. Важно беше да успокоим индустрията, че електроенергията за нея до края на годината няма да струва повече от 250 лева на мегаватт час. Важни бяха и други мерки, включително 25 стотинки. Сега как ще работи тази мерка? Хората се вълнуват. И ще има ли ефект от тази мерка? Да, може да питате повече НАП. Нали, технически как ще работи тази мерка, те могат да обяснят много по-ясно. Добре, ме обяснете и вие, защото и миналия път говорихме за възможност от злоупотреби. Как това ще се изчисти? Всяко изключение от правилата дава възможност за злоупотреби, но смятам, че НАП и Финансовото министерство в комуникация от преди деня на предлагане на тази мярка, т.е. от няколко месеца, и най-вероятно технически са намерили начина, по който да се намалят злоупотребите, защото, нали, сега нулеви злоупотреби, това са фикс идеи. Както и нулева корупция, оказва се. Значи ние трябва да се стремим към това. Трябва да имаме високи цели, за да постигнем оптималното. Имаме ли газ достатъчно в България? Господин Аталай в четвърта каза, няма никаква газ в България. Каква е статистиката? Мисля, че около 30% е пълно хранилището в Чирен, при средно 50 и няколко за Европейския съюз. Нали, по това време на годината трябва да се пълнят хранилищата, доколкото, нали, потреблението е сравнително ниско от индустрията. Нямаме отопление. Това, което знаем за корабите, които идват с втечнен газ едно на ръка, там се очаква да се сключи някакъв дългосрочен договор, но прерогатив на изпълнителната власт, нито имам информация повече, нито мога да се меся. И пробите на интерконектора трябва да приключат буквално този месец, така че преди, доста преди началото на новия отоплителен сезон да имаме
достъп до азерски газ, който може и да не бъде ясно ли един... е, че той е по-ефтин азерския газ? Вчера Кирил Петков каза, със сигурност ще бъде по-ефтин. Единия милиард кубически метра ще бъдат по-ефтини. Отгоре, най-вероятно, по пазарни цени трябва да се договаряте първа. Но то в момента интересното е, че заради редица обстоятелства и лихви, и доставки, американският газ е с пъти по-ефтин от този, който се продава на борсата в Европа, на ЦТФ в Амстердам. Тоест, с всичките разходи по втечняване, по така нататък, по доставки на американски газ, той в крайна сметка може да бъде по-ефтин, отколкото ако бяхме продължили договора с Газпром по техните условия. Така че да, много е важно и индустрията, и хората да бъдат успокоени, че газ ще има. И на каква цена е въпросът? Никой още не може да каже. На максимално ниска цена, естествено. Сигурно никой не може да каже, защото ситуация е изключително динамична. Поне за тока обаче можем да кажем, че ще бъде 250 лева максимум на мегават час. И това трябва да бъде работа за природния газ. Имам предвид на новото правителство. То трябва да гарантира доставките си. Господин Панев, ако не се състави кабинет с първия мандат, ако не се състави правителство, надявате ли се на президента да даде третият мандат на Демократична България? И ако да, ще предложите ли проекто кабинет или вървим към избори? Дали на нас, дали на някой друг от партньорите, който може да говори с останалите, да, според мен... Първо, нали, е прекалено рано да мислим все още за третия мандат. Надявам се до другия петък да финализираме първия. Все пак, ако стигнем до хипотезата трети мандат в Демократична България, за мен най-логичното е да съберем отново партньорите в досегашното правителство. Да видим... Въпреки различията с БСП, особено когато говорим за външна политика. Така, да видим кой къде е грешал, така че да е паднало първото правителство, да не е могъл да мине първия мандат. И да видим какво можем да оправим в това и персонално, и като програма, така че евентуален трети мандат да бъде успешен. Сега, нали, никога избори не са фатални, естествено, но в ситуация, в която имаме да приемаме закони, свързани с плана за възстановяване, за да получим някакви милиарди, а знаете, че без парламент 3 месеца няма как да ги приемем тия закони, ситуация, в която трябва да избираме Висш съдебен съвет с 2/3 мнозинство, ситуация, в която трябва да реформираме и икономиката, и съдебната система. Може би не е най-великата идея на света да тръгнем към нови избори, които ще произведат най-вероятно не много, тези липсващи не много добър резултат. И съвсем на финала, как ви изглежда този сценарий? Чух го от Калоян Методиев. Президентът искал да бутне това правителство на всяка цена. Не искам да влизам в спекулации какво е искал, какво не е искал президента да направи, но поне действията му от последната седмица... Дадохте кредит на доверие сега, ако върнем лентата година назад. Така, поне действията му от последната седмица показва, че той бърза да приключи тая процедура и въртележка с мандатите. С каква цел, въпреки че вчера заяви, мисля, че избори преди 15 септември не са много удачни. И тъй конституционалистите казват между 25 септември и 5 октомври. Така, но в крайна сметка е работа на парламентарните партии и на депутатите да съставим правителство. Нали? То там няма как вината да е в президента за това, че минимум 121 депутати не сме се разбрали да има кабинет. Нали? От там нататък, нали, каквото и да го обвиняваме, не виждам какъв смисъл има. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Владислав Панев от Демократична България пред Опарни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите. Thank you.